Здравейте, новините от Китай. Всички българи масово се оплашиха. И така се оплашиха, че всичките започнаха да си правят клипове как ядат и пият и играят чучеци. И така посрещат коронавирус, като че ли посрещат Нова година. Sevgilime gelsin özel özel. Aman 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 gitti de gelmesin, gebersin ölsün. Başkası var, paraları var. Другите с колияни е параход, стани да ни свие, имаме си мармот. Ей така сме си родени, в ръцете с джакпот. Винаги ни връзва и ми е год, айде нашите. Година на година все по-красива бе. Цар, пия днес за теб. Пак адреналина ти вдигаш бе. Цар, всички да играят. Другите с колияни е параход, стани да ни свие, имаме си мармот. Ей така сме си родени, в ръцете с джакпот. Винаги ни връзва и ми е Казабланка, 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 мериш уживанка. Казабланка, Казабланка. O bahre, hora kane